Всяка вечер на фона на тъмното небе отличавам на теб звезда. Тя е много по-различна. Излъчваше светлина като другите. Да, но някак по-естествена. Като нея и ти бе различен света. Беше истински човек. Имаше в теб онази доблест, истински боец. Притежаваше и някак поглед своеобразен. Поглед, събрал милост на дете, а и строгостта на възрастен. Гледаш ли с него? Аз зная. Как виждаш ни сега? В очите ти какво чете се? Радост или така? Обещавам ти, че в тихата нощ с перо в ръка аз ще продължа да пиша за българското слова. Ще пиша за тази земя, що непозната е за света. За тази земя, що обичам и любя. Понякога си мисля, какво е през твоите очи да погледна, да разсъждавам от различна гледна точка и да променям само с перото моя света. Вероятно отговор няма да върнеш на писмото, но аз зная, че гордееш се с това, че пазя всичко, което близко бе до сърцето твое.